Добър ден на всички! Причината за днешното събитие е една моя идея, която се роди преди една година, когато работих над македонския въпрос и темата за евреите от Вардарска Македония и Беломорието, които царска България така и не успява да спаси по времето на Втората световна война. По същото време в общественото пространство в България бяха анонсирани проектомонетите, с които България ще влезе в икономическото пространство на Обединена Европа, когато нейното присъединяване към еврозоната се осъществи. Тогава в общественото ни пространство бе съобщено, че ще бъдат копирани всички национални монети, за да се улесни приемствеността сред населението, а именно от 1 до 50 стотинки, 1, 2, 5, 20, 10, 20 и 50, ще бъде изобразен Мадърския конник, на стойността от 1 евро ще бъде изобразен Свети Йоан Рилски и на монетата от 2 евро ще бъде изобразен Свети Паисий Хилендарски. Тъй като вече бях в контекста на ситуация, в която в съвремието наблюдаваме едно тенденциозно родоотстъпничество, включително от много хора, които са част от собствената ни родина, реагирах веднага, че не може монетите, с които се влиза в общото икономическо пространство на Обединена Европа, трябва да са същите, които сме използвали до днес, а не такива, които по най-добрия начин да изтъкнат достоинствата на родината ни и какъв е нашият цивилизационен принос към света. Именно тогава, точно преди една година, направих един апел към всички институции на тази страна, всички компетентни институции, включително тези, които не са пряко ангажирани с избора на дизайна на въпросните монети. А те бяха следните. Първото ми писмо беше изпратено към президента на Република България Румен Радев. Второто писмо беше изпратено към вице-президента ни, госпожа Йотова. Министър-председателя, председателя на Народното събрание, нека спомена, че министър-председателя го получи 2 пъти. Председателя на Народното събрание, към който също писмото ми беше внесено 2 пъти. Народните представители, министъра ни на икономиката, министъра ни на културата. Неговото писмо бе изпратено контекстуално за празника на 1 ноември. Патриарха ни, с който се срещнахме в Рила и който вече беше получил апела ми, на който не бе отговорил. В Рила ме помолиха отново да изпратя писмото. Лично занесах писмото в митрополията. От нито една от гореизложените институции, от нито една от гореизложените личности не последва какъвто и да било отговор. Смисъла на моята идея е семпъл. В една от тези монети, макар че общественото пространство в България е силно разделено заради противниците и поддръжниците на еврозоната, напълно разбирам тези дилеми като човек, който е изкарал почти целият си съзнателен живот извън България и то в Западна Европа. Разбирам хората и от двете страни. Но отвъд дилемите на съвремието, когато представяме България, в която в момента е разединена до невъзможност, до непоносимост за гледане, до отчаяние, е много важно първо да познаваме историята си. Второ, нещо, което става особено лесно, когато я погледнем отдалеч, защото точно както ни учише Бертол Брехт в театралната драматургия, да се откъснеш от проблема ти дава една по-голяма яснота, както за неговото разрешаване, така и кои са правилните пътища за извървяване. От дистанцията, която ме делеше от Рим до София, си казах, Боже мой, тази родина даде на света една азбука, на която днес градят книжовност, идентичност и култура 300 милиона души по целия свят и така е повече от 1000 години. И този принос, най-интересното и най-абсурдното е, че този принос извън България, а и вътре в България има хора, които си позволяват да посегнат дори на него. Той е исторически защитен несъмнено.
Въпреки това, когато се намираме в една родина, в която всяко понятие може да бъде заменено с друго, давам пример с понятието за робство. Как е възможно в една страна, в която 5 века няма изкуство, няма култура, няма цивилизация, няма напредък и няма прогрес, няма държавност, няма нищо. Да ви убеждават, че само защото имало няколко крупни земевладелеца, видите ли, робство не е имало. Само защото не е плащан данък, вие не сте били роби, били сте нещо друго, били сте свободни хора. Може ли сте да градите, просто не сте изградили заради вашата собствена неспособност да оставите нещо във времето. 5 века на разруха, 5 века на геноцид, 5 века на смърт, 5 века на липса на цивилизация и прогрес в тази част на света. Тъй, че ако робство може да не е имало в България, то тогава и кирилицата може да стане чужд принос в световната история, а не български. И ще дам един пример. Това е призива ми, ще го прочета много накратко, той беше формулиран така. За създаване на левова или еврова монета, която адекватно да изобрази най-големия принос на България в световната история, създаването и разпространението на българската, така наречена славянска, писменост кирилица, на която днес градят книжовност, идентичност и култура над 300 милиона души по целия свят. Давам пример за опити, тенденциозни и многократни опити за изопачаване на историческата истина, без изобщо да искам да навлизам в каквито и да било политически дискусии. Нямам подобни симпатии, казвам го напълно отговорно и напълно искрено. Моят интерес е единствено да се защити културата на България и да се защити святото понятие за истина в света, което виждам потъпкано на всяка своя крачка в България и извън нея. Давам един малък пример, който датира от недалечната 2017 година. Именно в контекста на македонски въпрос, по който работих, ето един пример от Македония, когато господин Владимир Путин пред своя колега Георги Иванов, който пристига на визита в Москва за 24 май, господин Путин казва следното. Днес в Русия е празничен ден, денят на славянската писменост, а писмеността дойде при нас от македонската земя. Нещо повече, 4 години по-късно господин Путин отправя сходно послание, разпространено вече от руското посолство в Скопие, отново за 24 май. Посланието е следното. Днес в Русия е свещен ден, денят на славянската писменост, а писмеността е дошла при нас именно от македонските земи. Честитим на братския македонски народ Деня на светите Кирил и Методий, който се чества като национален празник. Междувременно, през 2020 година, както всички знаете, защото този факт имаше голям социален отзвук в България, през 2020 година отново по повод на 24 май бе организирана една изложба от Руския културен институт, която така чисто хронологично, аз бях в чужбина тогава, но за много кратко бях в България. Мисля, че видях последния ден от изложбата. Хронологично проследяваше цялата пътека, извървяна от Кирил и Методий и от техните ученици, и изумително за всички нас името на България го нямаше никъде. Лично аз виждам в тези няколко факта един тенденциозен опит, който не е само от Русия. То е в много посоки. Вие знаете колко сложни са отношенията с Северна Македония в момента. От много посоки да се изопачи културния принос на България в световната история. И аз не мисля, че ние трябва да толерираме това. Повтарям, не искам да говоря тук за политика. Другото нещо, което бих искала да спомена, е следното. Относно авторството на кирилицата, териториалното авторство на кирилицата, когато аз бях ученичка, аз завърших училище в България през първото десетилетие на 20 век. Тогава в нашите учебници пишеше, че
Свети Климент Охридски е най-вероятният автор на кирилицата, тъй като в двете му жития, в призива към институциите бях цитирала всичко, което в тези жития може да бъде намерено по въпроса, е най-вероятният автор на упростяването на глаголицата, защото нека да си припомним, че никой от нас нито борави, нито познава глаголицата. Създаденото от Кирил и Методий е свято и велико дело, но никой от нас не работи с азбуката, която те ни подариха. Техният принос, освен това, и във факта, че ако те не бяха тръгнали към своята великоморавска мисия, нямаше да имат ученици, които после да дойдат в България след тяхната смърт и да продължат това дело, създавайки кирилицата. Тъй, че приносът на Кирил и Методий, светите братя Кирил и Методий, е безусловен, но тук вече говорим за друго. Кирилицата е една напълно българска творба. Връщаме се в България. Има противоречиви сведения, които са документирани в нашите учебници по история относно произхода, териториалния произход на кирилицата. Както знаете, по време на първата българска държава, впоследствие и първото българско царство, има две книжовни школи. Едната е Охридската, другата е Преславската. И когато казваме и когато са учили нас като ученици в начален и в среден курс на обучение, че Климент Охридски е вероятният автор на кирилицата, което може да намери потвърждение и в двете му жития, имаме предвид, че основният принос идва от Охридската книжовна школа. Направи си труда да отворя енциклопедиите, с които сме боравили тогава като деца. Действително това е било всеобщото мнение и всеобщата позиция на науката тогава. Какво се случва в последствие обаче? През 90-те години бива намерен до село Крепча, в село Крепча, до Търговище, надпис, който за момента се смята за първия надпис, официално намерен на глаголица, т.е. на кирилица, което преобръща позицията на специалистите на историческата наука и накланя везните в обратна посока. Началото на кирилицата е Преславската книжовна школа. Ако обаче трябва да градим нашите познания за историята на един единствен надпис, какво би се случило, ако утре бъде намерено друго доказателство, което по неопровержим начин ни каже: кирилицата дойде от Охрид и Климент беше по днешните критерии македонец. Давате ли си сметка и въобще, следейки отношението между двете държави, давате ли си сметка колко опасно става това за България и колко големи проблеми може да имаме с тази страна, която всячески провежда политика на отстъпление от връзката си с България? Достатъчно е да видите отношението към Самуил. Цар Самуил, който всички ние изучаваме като български цар, но вчера се свързах с хора в Македония да ми казаха за нас той е македонец, защото неговото царство е било тук, престолнината му е била тук идват ослепените войници. Разбира се, за нас той е македонец. Опитвам се само да кажа, че мястото, от което азбуката ни произлиза, може би тепърва ще се оказва все по-важно и едва в бъдеще ще открием какво е неговото значение – Охридска или Преславска книжовна школа. Именно за това всеки малък сигнал, който дойде от съвремието, всеки малък опит да се обори българския произход на кирилицата трябва да бъде спрямо в зародиш. И всичко това може да бъде направено с един малък жест. Една монета, която преди една година предложихме на институциите. За мое огромно съжаление, тази идея, която принципно няма как в България да има противници, защото тази идея изповядва истината и тази идея е добра за всеки един от вас. Нямаше нито един поддръжник в лицето на институциите. Именно за това, като последен опит тя да стигне до хората на България, реших да ангажирам тази зала, да ви съобщя за нея, да ви съобщя, че всяка институция за нас беше стена, непреодолима стена, зад която нямаше никой. И да ви кажа, че ако вие имате отношение към културата и към историята на тази страна, бихте могли с подкрепата на този малък жест да решите един огромен проблем, който е цивилизационен и който в бъдеще ще донесе само добро на родината ни.
Благодарна съм на мои приятели, които съдействаха за тези слайдове. Направихме всичко буквално за 2 дни. Основно на едно момче, което стои пред мен, Атанас Милушев, който буквално не е спал няколко дни, за да подготви тези слайдове и тези монети. Това са просто по най-елементарен начин пресъздадена графично идеята, една от идеите за въпросната монета. Монетата може да бъде изобразена по хиляди милиони начини. Не това е важното. Въпросът е, че визуалните проекти вероятно трябва да бъдат визуално показани, защото многото думи обикновено служат за нищо. Това не е мое авторство. Това е фреска, която се намира, ако са правилни сведенията по интернет, в храм Свети великомъченик Георги Победоносец в град Смолян. Избрах текста в началото без словото, защото той е много характерен за изографисването, историята за изографисването на светите седмочисленици. Тъй като ние не сме сигурни в произхода на светите брати Кирил и Методий и тъй като, както вече споменахме, кирилицата не е тяхна творба е глаголицата и тяхното дело е продължено от българските им ученици. Свети Наум и Свети Климент. Те са единствените, които имат жития. Тоест, като една напълно българска творба, ние, разбира се, не можехме да изключим учителите на въпросните им славни ученици, но светите седмочисленици, вероятно по най-синтетичен начин, въплъщават идеята за онези няколко души, които са били проводници на слизането на тази азбука, която вероятно по Божиите пътища е слязла в тези хора и те са успяли да я материализират в света. Затова това е едно от изображенията, които предложих. Светите седмочисленици, над които да пише в началото бе Словото и отдолу България. Тук имаме друга фреска, тя вече е от църквата Свети равноапостолни Константин и Елена в село Гара Елин Пелин. Една изключително красива фреска, която носи същото послание от Евангелието на Йоанна в началото бе Словото. Един последен вариант. Разбира се, всичко тук трябва да бъде изчистено, всичко трябва да бъде обработено, но идеята ми беше как около Словото, което е основната творба на тези святи хора слязли от небето, като в една слънчева система, като в една звездна система, всички те гравитират около голямото светило, святото дело, което чрез тях е слязло на земята. Т.е. всички те гравитират около Словото. Имаме светите брати Кирил и Методий, които държат първите 2 букви от глаголицата. Вляво имаме Свети Наум, който е епископ на Преславската книжовна школа. Вдясно имаме Свети Климент Охридски, епископ на Охридската книжовна школа, епископ на Охрид и начело на Охридската книжовна школа. И откъде са 3 им ученици – Сава, Гораст и Ангеларий. Това е, което исках да покажа на вас. И за да завърша, ако зависеше от мен, със сигурност като едно от най-големите достоинства, освен създаването на кирилицата, която е неоспорима, аз лично бих направила и една монета, в която да се изобрази това изображение, направено за 5 минути тази сутрин, да се изобрази и в синтез тракийското наследство, което принадлежи на тези земи, което вероятно генетично е свързано с този народ, защото нека да си кажем истината, в музеите на България могат да се видят неща, които не могат да се видят никъде по света. Тъй, че ако тези хора искаха, ако институциите ни, визирам управителния съвет на БНБ, искаха да изтъкнат достоинствата на този народ, най-малкото щяха да включат тракийската цивилизация, от която сме част, и азбуката кирилица. Сега, помолила съм тук да присъства един човек, който ми е много скъп, мой бивш преподавател, Олга Маркова, един човек, който цял живот е работил за културата, за просвещението на този народ, ако можем със времето да говорим за просвещение. Написала е много книги, цял живот се е борила честно за България. Тъй, че един от хората, които
вярват в смисъла на този проект. Затова поканих Олга просто да каже две думи. Заповядай, Олга. Чува ли се? Натисни микрофона. Дълбоко съм убедена, че смисълът на човешкия живот е в избора на неговата кауза. Така съм учила и моите студенти, настоящи и бивши, и винаги съм се възхищавала, когато се избере една дълбоко хуманна, дълбоко национална кауза, която доказва реалното място на нашата държава в световния процес на цивилизацията. В течение на една година аз съм свидетел на усилията, които Милва Цветкова и няколко души около нея, съмишленици, положиха, за да изведат своята кауза до край, да бъде защитена от държавата. И с голяма горчивина искам да отбележа, че бях много изненадана от това, че нито една от тези институции не се заинтересува, не повика хората, които стоят зад тази кауза, да разговаря с тях. Тоест, не ги интересува мнението на младите хора. С една дума, не ги интересува бъдещето на България. Защото младите, които вече са получили своя път в живота, получили са своята идентичност, защищават собствена кауза, точно те би следвало да бъдат считани за бъдещето на тази държава. Виждали сме монети от много държави. Виждали сме, аз лично Франция съм учила и в главата ми се въртат най-различни монети. Всяка от тях обаче е свързана с изконните духовни ценности на Франция. Така че не откриваме велосипеда. Това, което нашите млади хора защищават с кауза, е доказано на други места по света много отдавна. И в момента цялата тази ситуация, която тече чудовищна във взаимоотношението на България с Македония, никой не политизира, когато става дума за една реална истина. Аз не бих казала, че не тече война на тази тема между нас и Македония. Напротив, тече. По никакъв начин не бих помислила, че бъдещето нещата ще се изгладат, ще се оправят. Но всички тези предложения с действително в началото без словото, всичко проистича от него и цялото бъдеще на нашата държава и на още 300 милиона души по света, които използват кирилицата. Всяка една такава инициатива е една капка в морето на нашите взаимоотношения към избистряне на истината, която е доказана в десетки документи. Тази истина беше преиначавана десетилетия наред и е радостно, че младите хора сега не искат да прегърнат готови резултат, преддъвкван от медиите, преддъвкван от най-различни източници, които ги визират за документални, защото се направиха и редица документални филми на тази тема, които са напълно в асонанс, в хармония с това, което предлагат като кауза. Една марка, погледнато е нещо много дребно, но като съдържание, в един камерен материал се оглежда бъдещето на една нация. Така че стоя с целия си ръст зад тази кауза и адмирирам, дано има гласове, които да я чуят. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ти много. Благодаря ти, че си тук. Исках само да вметна, че може би допуснах неточност в началните си думи. Единственият отговор, който получихме, беше от управителния съвет на БНБ, тъй като запитването към тях, може би не знаете процедурата, но проектомонетите биват одобрени от управителния съвет на БНБ. Те са изпратили одобрените вече проекти в Европейската комисия, откъдето на свой ред националните монети, националните дизайни са били одобрени и са били пуснати в тираж още преди точно една година и месец.
и един месец, тъй като това се случи февруари месец. Отговора, който получихме, и то повтарям, отговор вероятно е получен само защото от деловодството на президента са изпратили запитването ми към тях, беше следният. Ние копираме националните монети за по-лесна приемственост на новите евромонети от страна на населението и копираме примера на други държави, които на свой ред копираха националните си монети. Тоест, синтеза на техния отговор е следният. Единственото, което ние можем да направим, е да копираме нещо, което или друг народ е направил, или ние вече имаме. Аз апелирам към този народ да събуди съвестта си, да събуди достоинството си, да събуди любовта си първо към Бога, после към света и после към България и да види какво добро можем да изваждайки от себе си да дадем, а не да коленичим пред някого, не да служим на някого, независимо от къде е дошъл този някой, от изтока или от запада. Достоинството, което тази земя притежава по природа, трябва да възкръсне. Това с копиране не става. Последно, за да приключа, искам да ви кажа нещо много горчиво, което се страхувам дори да изрека, защото думите носят сила. Думите носят форма и думите носят, освен послания, носят и материализация в бъдещето. Нещо, което ми каза един преподавател от надвис, с който споделих за моята идея, човекът ми каза следното: Милва, ако ние не реализираме тази монета, македонците ще го направят, когато влязат в Европейския съюз. Или преди това. Действително, моят апел е, моля, не се настройвайте срещу идеята, защото става въпрос за еврозона. Можем или не можем да спрем процесите, не е нещо от моята компетентност. Ако не влезем в еврозоната, апелирам за национална такава монета. Тогава след 20 години, евентуално, ако има Европейски съюз, когато влезем в еврозоната, копирайки националните монети, това, което институциите ни искат да направят, ще има какво да копират и то ще говори за историческото достоинство на тази родина, а не просто да взимаме примера на други държави. И последното нещо, което също искам да ви кажа, което също не е мое, но го смятам за ценно. Отново в дългата пътека, в която споделях с огромен диапазон с хора и търсих тяхната подкрепа и ги питах, възможно ли е? Моля, обяснете ми как е възможно нещо толкова добро, което може да обедини цяла България, да не намери отклик в ничие лице. И хората ми казаха следното: Милва, виж, римляните градиха за вечността. Техните градежи, с изключение на България, защото тук мина турското робство и срина дори останалото от Рим. Техните градежи остават и 2000 години по-късно. Но в стъклената архитектура, в стъклената култура на съвремието, единственото, което ще посветим на бъдещите поколения, са монетите ни.